И вие ли обичате да пътувате? Тогава заповядайте за среща с мечтаната дестинация. Първо влизате на dertour.bg. За да поставим силен старт на плановете ви, искаме първо да отбележите няколко неща. Колко хора ще пътувате? И колко дни искате да бъде почивката ви? Съвет 1. Ако изберете плаваща дължина на почивката, например 6 до 8 дни, увеличавате шанса да получите оптималната оферта. Понякога почивката от 8 дни може да се окаже по-достъпна от 6-дневната. Съвет 2. Изберете по-голям период за пътуване, например между ноември и януари. Това ще помогне на алгоритъма ни да извади най-изгодните предложения. Следва най-приятната част. Изберете откъде ще излетите, като можете да отбележите и повече от едно летище. След това изберете мечтаната дестинация, а ако искате, можете да я персонализирате, като изберете, например, хотели за гмуркане, хотели с All Inclusive или нещо друго. И понеже искаме да получите ваканцията на мечтите си, получавате още серия опции да я направите точно за вас. Можете да отбележите, ако искате директен полет или полет с едно прекачване. Дори може да си поискате трансфер. И после, колко звезди да бъде хотелът? В коя класа ще летите? Да бъде ли включена храната? В какъв хотел или вила искате да спите? Ще бъдете ли с домашен любимец? Знаем, че това са много въпроси. Затова, ако искате нещо спонтанно, винаги можете просто да влезете в сайта ни и да си изберете от най-добрите оферти за момента. Dertour. Вашата среща с мечтите.